грозов факюве. Така. 10 лайфа, 10 минути. Ще ги разсипя. Се опитам поне. Ще бъде трудно. Мерси отново за чира, GG. Ами дано е GG, брат, ама за мен да е GG. Така. Така вечер, знаеш ли, че... Записвам се на и ги казвам, ако е... Не? Добре, монстъра го рекна. Аз се пазя, пък да видим. Оле, мале, това беше на косъм. Газ, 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 газ. Така. Когато съм с животи, трябва много, много да се внимава. Не трябва се хъбат тези неща. Ценни са. Тъй. О, о! Добре. Използва си джъмпа на празно. А, е, той хвъркна от картата. Браво. Маняк остана с 8 живота. Време да нокаутираме и мистър монстър. Аха, той скочи. Бъзльо! Господин Бъзльо! Така, трябва го издебнем! Той ми е главната прицел! Него... Изфакам ли го? Оп, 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 оп! Леле мале, леле мале, леле мале, какво направих? Окей. Йей! Айде! Бай бай, монстъре! Затова обичам бустовете. Хе-хе-хе. Няма да се получи. Оу! Айде, маняче, отивай! О-о-о-о-о-о. Добре. Със здраве да си го ползваш. Фак! Фак! О! Не знам как оживях тука. За сега аз водя. Само с един живот. Да се надявам, че монстъра ще умре сам някакво. Ако умре сам, ще ми направи... Много голяма услуга. Оу! Чайте, че аз ще умра сам. Оу! Прецаках се. Бях съсредоточен върху това да го гирам какво прави. Изех, че се ударих в него без да искам. Да, понякога напрежението пречи. И не понякога, а доста често. Монстър го уби без диска. Ела тука, ела тука. А, как се заби като пирон. Да, тук имаше време да реагира. Офи за тебе, монстърче! Мерси вечера! Абе, на кой е тази розова линия, бе? Откъде се тя на тя, бе? Паскали са! А, добре. Ох, върни се линия. Ой, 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 ой! Маняче, сори, мотори, бро! За победа, лов за теб, пъми! Мерси, бро, лов и за теб! Победата обаче ще бъде доста трудна. Господин монстъра, не се харесваме.
И двамата гледам да спечелим. Играта става много трудна. 9 на 9 сме, не мога да се убием. Манячето го съсипахме, направо го разнищихме. Така. Имам speed boost. Ой, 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 чакай малко, че аз ще се разбия така. Добре. 4 минути още. О, я. Монстър е нуб. Ами не го знам какъв е, но трудно може да се победи човек като монстъра. Там ай използва буст, не знам, много си стреля. А ето го, взима бустовете. Взима бустовете, знае как да се справя. Не, отскочих! Отскочих! Не! Не, как отскочих? Фак! Сам се прецаках. Аааа! Добре, сега трябва много да рискувам, защото трябва да го убия по някакъв начин. Еее! Баси се прецаках! Как ще отскочи тъпия мотор, бе? Шит! Йес, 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 йес! Браво, бе, ретард! И той се хвърли. Yes! Оф, ако не бях паднал. Ихме! Се забива! Има 3 минути. Shit on you, бро! Да включа аз PlayStation-а да заради през другото време. Защото много заедно се правя много отворен! Айде, брат! Бай, бай! Сега трябва да се пазя! Трябва да се пазя много! Победата е в кърпа вързана за сега! 2 минути, пичове! Само трябва да бягам! Да бъда мишка! Майначето е само с 2 живота, той пича кара бавно. Там ще умреш, май. Не съм сигурен. Ще умре ли там, майначето? Я да го видим. Дум. Доминейтинг. Айде! Монстър, какво ме гониш, брат? Какво ме гониш, а? А? Кажи, какво се опитваш да направиш? Да ме убиеш ли? Ааа, няма да се получи, брат. Сори, мотори. Сори, мотори. Не, о, чайте! Заблях са. Използвах си буста на празно. Помислих, че ще продължи натам. Трябва да взема оня буст, възможно най-бързо. Така. Спирачка. Обръщаме движението. Оооо, как ще да се съм убил тука. Аре, монстре, монстре, монстре. Минута и 10 секунди, брат. Минута и 10 секунди, умри. Гледай го, навива се оттам. Къде тръгна, бе? Къде тръгна? Ааа, се обръща той! Бай, бай, бро! Не е лесно! Не е лесно да убиеш някой, а? Видя ли какво е? Когато аз се опитвах да те убия. Оооо! Бай, бай, бич! Вече тотално го бих! Yes! Да, тука аз се съм убих. Тука се забих просто и нямаше как да се отърва. Но, все пак. Не остана никакво време.
10 секунди. 7. 6. Аз съм идиот. Ох. Ако се сърши, ще ми приеш и стим. Да, много ясно. И... Раунд Уинър. Добре, защо? Сега трябваш да е матч Уинър, но все тая пичове.